Трябваше да дадем един бомбон, дето вече го отворих. Добре, че не го изядох. Има още, ама те са препратни. Той определено, че ги изяде. Вижте как изглеждат. Напишете ми долу в коментарите на здраве. И сега ще опитваме този бомбон. Чакайте да го щупим. Чакай пред камерата, искам да го щупя. Само кармела, ако тръгне проже. О, боже мой! Ще бъде малката част. Оле, сега изключи. Уникален. Просто му давам безкрай. Безкрай, чувате ли? Б-Е-С край. Това значи, че никога, абсурд няма да свърши. Изобщо няма да свърши. Много е вкусен. Много вкусен. Ще има още един бомбон, който ще опитвам. Надявам се да не е същия. Ако е, какво пък, нали? Ако е, няма да правя без това видео. Но ако е друго, ще разбира, ще правя. Аз много обичам да правя видеа, където ви показвам коя. И сега може да ми го хвърлите. Айде. Хвърли, който ми застана тук, боже, на ръката. Не може. В Squid Game има цени такива. И навсякъде тук в Squid Game има цени такива и трябва да ги хванеш. Е така. Ама той има още. И ако не го направиш, ще те убиват. Оп! Ей! Боже! Чакайте. Нямам толкова много вече такова време. Затова ще го направим втори сезон. Чао, мен!